Среща с дявола. Дяволът ме покани на среща. От любопитство, с удоволствие приех. Отидох в уречения ден и час в един ресторант в околията на града. Малко преди да отворя вратата на заведението, дяволът ме видя и се скри зад една колона. Сигурно бе искал да ме гледа разплакана и разочарована, когато разбера, че него го няма и че напразно съм таила надежди. Влязох в ресторанта. Седнах и си поръчах. В чашата вода, която ми донесоха, натопих цветето, което по-рано бях сложила зад ухото си. После станах и докато чаках да ми донесат храната, потанцувах сама, хванала внимателно краищата на червената ми рокля, под напева на спокойната музика и събирайки погледите и обожанието на всички в ресторанта. После седнах. Храната ми вече бе сервирана. Дяволът се приближи бавно до мен. Може ли да седна? Попита ме той. Не, запазено е за друг. Отговорих му. Може ли да потанцувам заедно с теб? Попита ме отново. Не, обещала съм тази вечер да танцувам с друг. Отговорих аз. Може ли поне да платя вечерята ти? Не спря да ме пита той. Не, обещах на друг да ми я плати. Прошепнах. Но на кого? Ти имаше уговорена среща с мен, възкликна той. На себе си обещах. Обещах си, когато някой човек не поеме отговорност към мен, аз да го направя за себе си. Дяволът наведе глава, сякаш за да скрие насълзените си очи, от които много скоро щяха да потекат горчиви сълзи, и си тръгна. И никога повече не застана отново пред мен. Не ми зададе какъвто и да е било въпрос. Само понякога ме наблюдаваше, мислейки си, че не го забелязвам. Още поеми в книгата ми «Библия на сърцатия човек».